Здравейте хора, аз съм Нели и с моето братче сега ще ви покажем спинери. Искате ли сега да ви покажа няколко лесни трикчета? Това е въртене на показалец. Мога и с другите пръсти. Сега ще ви покажа. Ето вижте, мога и с средния. И с беззимния. Горе-долу. Малко тъмничко става, но горе-долу малко с беззимния. Ето. Сега с кутрето ми е малко трудно. Ето. Опа! Стървахме. Опа! Ето вижте, мога. Сега искате ли да ви покажа моето братче? Но първо искам да ви покажа един трик. Вижте. Ето. Вижте, става светещи. Има 3 функции. Това е втората. Вижте как става като се върти. А това е третата. Лично на мен най-много ми харесва, защото сега ще изгаси лампата да ви покажа колко готино става. Каква хубава. Ако не червона е така да го виждате. Разбирам ли? Сега ще ви покажа моето братче. Светни лампата. Ето. Нищо. Върти първо. На бръщетата. Върти. Светни го сега. Светни го. На трета степен. На втора степен. Сега ще ви покажа на втора степен. Ако искаш, ще ти го светна. Да. То при вас не се вижда много добре. Ето вижте. И не се вижда много добре на коя степен какво е. И не се вижда как силно се върти, но просто не можем да ви го покажем. Сега, явно сега че сменим. Ето вижте колко е красиво. Стоп ли?